Реквием в черна яма с прерязано въже в окървавените ръце, със сърце изсушено от гибелните страсти на пътя. Учи, потънали в пожелание за този свят. Захвърлял кръст, презирал Голгота, потъпкал кръвта Христова, отвърнал поглед от силновия хълм. Небето навъсено мълчи. Облаци, изпълнени с гръм, се носят ниско до земя. Мълните на твоя гняв, приготвени за мен. Отстъпник, гаден и проклет, пленен от твоята благодат, обвързан от обещанията твои, повярвал в новата вселена, предател, но благословен, като главна изпрегната от адски огън, измъчен в тяло, освободен в дух, породен в тялото от грях, обвит от болести, недъзи, притеснен отвътре и със страх отвън. Надежда имам само аз за твоят съд. Да, паднал съм в грях. Да, пожелавам аз жени. Да, разпалвам се в страст. Да, буствам всеки час. Да, разрушавам твоя храм, що облякал си връз мен. Да, престъпник съм аз на закона, благодатен от теб изпратен.